Към 5 след обед Питър водеше разгорещен спор с трима представители на стачния комитет. Шефът им, както бе предположила Лора, беше Грант Симънс, навъсен млад мъж, който изглежда бе заинтересован не толкова от постигането на споразумение, колкото от предизвикването на вълнения. Издържаното стоическо поведение на Питър дразнеше още повече стачниците, така че срещата напълно се обезсмисляше. Лора седеше в страни и си водеше бележки. Преди започването на преговорите, Питър изрично я бе предупредил, че ще присъства само като наблюдателка. А онова, което виждаше, я отчайваше и изнервяше. Най-после, напълно обезсърчен, Питър предложи да прекратят разговорите за няколко часа, за да могат стачниците да обмислят предложенията му. След като Симънс и приятелите му излязоха, Питър затвори очи и подпря с ръце главата си. Исканията им са направо безумни. И особено претенциите на този Симънс, измърмори Питър. Да, съгласи се Лора. И Адам имаше проблеми с него. Въпреки, че успя да. Щеше да каже да го запти, но знаеше, че Питър ще се разстрои още повече, затова измънка нещо в смисъл, че Адам временно го е успокоил. Питър само кимна, а Лора се колебаеше дали да каже какво мисли по въпроса. Според нея, проблемът се състоеше в това, че подходът на Питър бе напълно погрешен. Неговият стил бе да се опитва да налага своето, макар и справедливо, решение на останалите. Докато Адам, който не разбираше много от бизнес, имаше усет към хората и знаеше как да се държи с тях. Той не налагаше решения, а поставяше въпроси, които принуждаваха събеседниците му сами да търсят правилното решение. След това много хитро поставяше пред тях даден проблем, караше ги да го определят и да се опитат да го разрешат. Той бе поставил добро начало, но ако не се появеше скоро, за да довърши работата си, завоюваните от него позиции щяха да бъдат загубени. Питър забеляза, че Лора поглежда часовника си. На твое място не бих се тревожил. Няма да се появи. Обзалагам се, че новакът се е уморил. Грешиш, Пит. Разбира се, в началото за него всичко беше на шега, но той има усет за тази работа. Това сигурно го е очудило също толкова, колкото и вас тримата. Убедена съм, че щом научи, веднага ще дойде. Защо се върна от Сан-Франциско сама? Попита нежно Питър. Лора сведе поглед. Мисля, че сам можеш да се досетиш. Тя бавно вдигна глава и го погледна право в очите. Твърде съобразителен си. Може би не толкова, колкото ми се иска. Сега не е моментът да обсъждаме тези неща. Трябва да направиш поредното изявление пред служителите. Аз ще подредя бележките и ще опитам да си отговоря на въпроса дали има някакъв смисъл в новите искания. Питър кимна и се отправи към вратата. После спря и се обърна. Предстоят ни тежки мигове, Лора. Тази компания е всичко за мен. Няма да позволя да бъде провалена. Ще помогна с каквото мога, Пит. Отчаяни сме, Адам, каза Айона. Търгът трябва да се проведе утре вечер, а само преди час Денис Куин най-безцеремонно отказа да участва като водещ. Не можеш да си представиш колко се зарадвах, когато видях, че си тук. Като че ли Господ те е изпратил? Усмивката на Адам бе доста меланхолична. 24 часа се бе чувствал като в рая. Връщането на земята се оказа доста по-трудно, отколкото бе предполагал. Дали означава тази усмивка? Продължи Айона. Разбира се. Защо не? Рече небрежно той. Чудесно. Значи тази вечер ще репетираме, а до утре ще бъдеш най-добрият водещ. Готово. Добре ли си, скъпи? Айона се вгледа в лицето му. Изглеждаш разсеян. Предполагам, заради онази досадна история в Форчън. Случайно хванах новините по телевизията и видях репортажа за стачката. Някакъв журналист взе интервю от Пит. Все същият си е. Каза, че положението било овладяно. И познай кой стоеше до него. Адам я погледна кисело. Не беше необходимо да познава. Айона вдигна тънката си вежда. Добре, че не си ревнив, скъпи. Девета глава. Разбирам, че е първа репетиция, но би могъл да вложиш малко повече чувство, Адам, каза Айона с раздразнение. Къде е чарът ти? Разчитаме на теб. Ти си човекът, който утре вечер би трябвало да подмами публиката да остави невероятно големи суми. Все пак става въпрос за благотворителност. Може би чарът ми се е поизхъбил, отвърна рязко той. Разговорът се провеждаше на малка маса в бара на клуба. Айона пиеше коктейл с шампанско, Адам – двойно мартини.
Орашли. Изгледа го съчувствено тя. Въпреки че изражението му не издаваше нищо, той не отрече. При толкова много жени, Адам, да си загубиш ума по. Не пресилвай нещата. Умът ми си е на мястото. Зная, усмихна се Айона. Имаш остър ум. Но какво е направила с него тази чаровница? Нямам представа, призна той. Сигурно една от причините е. Състоянието й. Тя не говори много за него, но сигурно е доста потискащо да не знаеш кой си. Мислех, че баба ти я е изпратила при някакъв прочут психиатър. Ходи 2-3 пъти, но според него сеансите нямало да й помогнат, преди самата тя да е готова да приеме миналото си. Баба ми споделя мнението му. Братята ми, също. Лора не искаше да избързва и никой от тях не възнамеряваше да упражнява натиск върху нея. Може би са прави. Вероятно е необходимо повече време. Сигурно ще започне постепенно да подрежда разбитите парчета. Защо да бърза? Айона отпи от коктейла и се вгледа в Адам. Аз, например, много се чудя какво ли трябва да приеме. Въпреки противоречивите чувства, които го вълнуваха във връзка с отговора на този въпрос, Адам също си го задаваше често. Усещаше, че Лора се плаши при всеки негов опит да вдигне булото на загадката около личността й. От какво се страхуваше толкова? Какво трябваше да приеме? Ако бях на твое място, Адам, любопитството не би ме оставило на мира и нямаше да седя спокойно и да чакам възвръщането на паметта й. Тя се наведе към него. Саманта Макфи познава много добър частен детектив. Не й казвай, че си го научил от мен, но веднъж го използва, за да проучи свой ухажор. Адам усети как стомахът му се сви на топка. Сигурен съм, че Лора не е престъпница, каза твърдо той. Амнезията не е в състояние да скрие качествата й. Честността й. Айона го потупа окоръжително по ръката. Значи няма защо да се тревожиш. Сигурна съм, че каквато и да е всъщност, и за двама ви ще бъде по-добре да го знаете. Защо не си уредиш среща с детектива на Саманта само за да поговорите? Тя се поколеба, опитвайки се да намери тактична форма на следващото си изречение. Виж какво, ако мислиш, че Лора ще се разстрои, задето правиш някакви проучвания, то не е необходимо да й казваш. Първо ти ще научиш подробностите, а след това, в подходящ момент, ще й помогнеш. Да намери себе си. Ако питаш мен, в края на краищата, тя ще ти бъде благодарна. Адам трябваше да признае пред себе си, че думите на Айона бяха разумни. Може би нямаше нищо лошо да направи някои проучвания. Все пак имаше право да знае повече за жената, на която държеше толкова много, може би дори прекалено много. Чуваше как някакъв вътрешен глас му шепне, разбира се, трябва да знаеш коя е. Може би онова, което ще научиш, няма да ти хареса и тогава няма да ти е трудно да скъсаш с нея. Ще бъде за твое добро. Но щом този глас млъкнеше, веднага заговаряше друг, не рискувай. Когато не знаеш нещо, то не може да ти причини болка. И не може да пропади Лора. Адам, нека поне ти дам визитната му картичка, каза Айона, докато ровеше в чантата си. Тук някъде е, сигурна съм. Но преди да я намери, вниманието им бе привлечено от гласа на водещия телевизионните новини. Преди минути пред магазина Форчън е станало сбиване между група протестиращи служители и президента, Питър Форчън. Филмовият репортаж от мястото на събитието ще бъде представен от Ерик Лоусън, който беше там. Адам стана от масата и отиде на бара, за да бъде по-близо до телевизора. На екрана се виждаше как Пит излиза на главния вход, явно с намерението да каже нещо на стачкуващите, събрали се навън. И, преди да е казал и две думи, от групата се отделя човек, който започва да крещи едновременно с него. Адам позна викащия, Грант Симънс. Преди седмица си бе имал с него няколко подобни разправи. Репортерът правеше подробен коментар, но Адам не слушаше, а гледаше напрегнато как Питър вдига ръка в стремежа си да накара Симънс да млъкне. Но младежът неочаквано му нанесе силен удар с юмрук по брадата. Пит успя да поеме удара, като се отдръпна леко в страни, но Адам забеляза, че крошето го бе засегнало доста сериозно. Инстинктивно сви юмруци и се намръщи, щом видя брат си да залита. Точно в този момент на екрана се появи Лора. Явно бе стояла точно зад Питър. И веднага след удара го бе хванала за ръката, за да го задържи. В следващия миг, с гневен поглед, тя се втурна към побойника. Адам наблюдаваше с тревога и удивление как Лора безцеремонно заудря Симънс по гърдите и започна да му крещи.
и може би повече от изненадата на нападението, отколкото от силата й, буйният младеж се оказа на земята. Но много бързо се изправи и тогава останалите стачници се включиха в сцената. Неколцината полицай, които до този момент бяха наблюдавали отстрани, се втурнаха в мелето. В целия хаос телевизионният оператор явно загуби Пит Лора. Докато Адам стремително напускаше заведението, Айона въздъхна. Сега кой ще води благотворителния търг? Когато в 7:15 Адам пристигна на мястото на събитието, навън все още се мотаеха няколко групички стачници, тъй като магазинът щеше да затвори чак в 9. Протестиращите вече бяха съвсем спокойни. А купувачите влизаха и излизаха без почти никакви проблеми, с изключение на отпечатаните позиви, които им се предлагаха. Адам потърси с поглед Грант Симънс. Най-голямо удоволствие в този момент щеше да му достави саморазправата с този тип. Но Симънс го нямаше и Адам успя да се вмъкне в магазина, без някой да го познае. Втурна се право към директорските кабинети. Щом го забеляза, госпожа Сондърс скочи от стола си. О, господин Форчън, радвам се, че сте тук. Горката секретарка изглеждаше доста разстроена и притеснена. Днес тук се случиха такива ужасни неща. Онези хулигани. Къде е тя? Попита внезапно Адам. Госпожа Сондърс прехапа устни и посочи нервно към кабинета на Питър Форчън. Без да губи нито минута, Адам се насочи натам. Но едва влязъл вътре, застина, защото видя две фигури, които изглежда страстно се бяха прегърнали. Жената бе легнала на луксозното кожено канапе, а мъжът се бе навел над нея, така че лицето му бе на не повече от сантиметър от устните й. Помислих, че може би имате нужда от помощта ми, каза с пресилено безгрижие Адам. Но явно се справяте чудесно и без мен. Той се вбеси още повече от факта, че нито Пит, нито Лора направиха каквото и да било усилие да променят позите си или поне да погледнат глупаво, задето са били хванати на место престъплението. Разбира се, изсумтя Питър, без да помръдне. Най-после се появи. Идваш точно на време. Шегата май бе за моя сметка, измърмори Адам. Защо не се смеете? Хайде, Лора. Няма ли поне да се усмихнеш? Лора леко отстрани Питър, седна и погледна язвително Адам. Но само с едно око, защото върху другото държеше платнена торбичка след. А ласинината отдолу ясно се открояваше. Адам зяпна от очудване. Ха-ха, каза сухо Лора. Лично аз не виждам нищо смешно, братко. Питър разтриза червената си брадичка. Адам не можеше да откъсне очи от Лора. Симънс го направи, нали? Копел е такова? Ръцете му се свиха в юмруци. Само да ми падне. Да удари жена. Като на кино, точно в този момент вратата се отвори зад гърба му и в кабинета влезе не друг, а самият Грант Симънс. Не, Адам! Извикаха в един глас Лора и Питър. Но вече беше много късно. Със светкавична бързина Адам се извърна и в мига, в който видя Симънс, му причерня. Последва страхотен удар в лицето на нищо не подозиращия младеж. Симънс полетя назад през отворената врата, блъсна се в металната закачалка и заедно с нея се строполи на пода, точно пред госпожа Сондърс. Секретарката извика оплашено, когато видя проснатия сред пълтата младеж. От точния удар на Адам Симънс бе изпаднал в безсъзнание. Адам изглеждаше доста доволен от себе си. Питър обаче явно не бе очарован от постъпката на брат си. С тихи ругатни той профуча по край Адам, клекна до младежа и започна да го свестява. Лора остави торбичката следа и погледна мрачно. О, Адам, синината не е от Грант Симънс. Така ли? Преглътна Адам. Тя бавно се изправи и приближи към него. Адам не сваляше очи от насиненото й око. Добре де, безгрешил с Симънс. Но Лора само трябваше да му каже кой я е нападнал и без никакви скрупули щеше да го просне. А колкото до Симънс, той си го бе заслужил с умрука по лицето на брат му. Кой го направи, Лора? Настъпи напрегнато мълчание. Наруши го Пит, който извика, че Симънс се свестява и че ще го заведе до лекарския кабинет на магазина, за да го прегледат. Без да сваля леко замъгления си поглед от Адам, Лора отвърна. Прекрасно. А след като го свалиш от лекарската маса, ще трябва да стане чудо, за да го убедим да седне на масата за преговори. Беше дошъл да преговаря. Промърмори Адам. Да, Адам, каза отривисто Лора. И ако бе дошъл по-рано, може би дори щяхме да сме приключили с преговорите, и то без подобни изпълнения. Адам направо онемя.
Чувстваше се нищожен и жалък. А последвалите обвинения нанесоха нов удар върху и без това лошото му самочувствие. Братята ти бяха прави. Онези няколко дни, които прекара в магазина, за теб бяха само игра. Беше си поставил за цел да ми направиш впечатление и успя. Временно. Но когато настъпи решителният момент. Лора. И тъй като си много загрижен за състоянието ми, трябва да ти кажа, че ме удари Пит. Пит те е ударил. Адам бе изумен. Без да иска. Опитваше се да ме прибере в магазина, след като част от протестиращите се развилняха и съвсем случайно ме удари с лакът. Тя се усмихна иронично. И тъй като искаше да се посмеем, ще ти кажа нещо наистина смешно. Малко след това, Грант Симънс дойде тук разгневен и с нови искания, но когато ме видя, реши, че той ме е ударил, защото доста размахваше и юмруци навън. Почувства се виновен. А след като му казах истината, най-неочаквано омекна. Предполагам, бил е респектирай от факта, че не използвах ситуацията, за да обвиня него. Дори се съгласи да обсъдим новия вариант на нашето предложение, а след това заедно да изработим нова, приемлива и за двете страни, програма. Имам чувството, че сега доста дълго ще трябва да чакаме, докато отново се съгласи да преговаря. Съжалявам, Лора. Първо видях по телевизията как Симънс удря Пит. След това идвам тук и те виждам с насинено око. И просто си помислих, че... Май изобщо не се замислих. Въпреки, че ни най-малко не одобряваше действията на Адам, тя все пак бе трогната от подбудите му и леко се усмихна. Често ли се нахвърляш така? Последният път беше по време на боксов матч в основното училище. Всъщност, до сега не съм попадал в подобна ситуация. За първи път жената, с която съм, получава синина под окото. Той приближи към нея. Много ли боли? Вместо отговор, тя му зададе въпрос. Защо не дойде днес след обед? Баба ти е говорила с теб и ти е казала какво става тук. След това и се обадих по телефона и тя ми каза, че си пристигнал в Денвър около 3 часа. Бях убедена, че ще дойдеш направо тук. Имахме нужда от теб. Адам тихо въздъхна и се загледа в Лора. Измина цяла минута, преди да й отговори. Как мислиш се почувствах, когато се събудих сутринта и намерих бележката ти? Прекарваме фантастично денонощие, а след това ти се измъкваш в ранни зори, като че ли всичко е било само за една нощ. Мислех, че заслужавам по-добро отношение. Дори не изчака да се събудя, за да ми дадеш възможност да те убедя да останеш. Тя сведе очи. Не искаше Адам да забележи купнежа в тях. Страхувах се, че може да успееш, призна тихо. Адам започна да крачи нервно из стаята. И след като цяла сутрин се разхождах по улиците на Сан-Франциско, обезсърчен и отхвърлен, се върнах в хотела, където ме намери баба, за да ми каже, че трябва незабавно да се връщам, защото ти имаш нужда от мен. Той спря, но не беше в състояние да я погледне в очите. Естествено, помислих, че е любовен зов. Разбирам, тихо промълви тя. Стояха на ръка разстояние един от друг. Той изглеждаше отчаян и объркан и Лора инстинктивно вдигна ръка да го погали. Наистина ли мислиш, че не мога да се обадя сама? Той сложи ръка върху нейната. Въпреки хаоса в душата му, ласката й го изпълни с спокойствие и сигурност. Просто не можех да понеса мисълта, че някой може да те нарани, Лора. Не боли чак толкова, прошепна тя. Пит се чувства по-зле от мен. Въпреки, че стана съвсем случайно, докато се опитваше да ме предпази от озверялата тълпа, той е ужасен от факта, че ме е ударил. Много внимателно и нежно Адам докосна с пръсти синината под окото й. Взря се в лицето й, после погледът му се плъзна надолу. Тя сведе очи. Трябва да го забравим, Адам, прошепна толкова тихо, че той не бе сигурен дали наистина я е чул. Не й отговори и продължи да гледа втренчено тялото й. Тя се смути. И усети възбуда. Трябва да проверя. Как е Симънс? Тя понечи да го заобиколи, но Адам сграбчи ръката й. Съжаляваш ли за нещо? Тя отвори уста, но не можа да изрече нито дума. За нас двамата ли? Попита най-после. За онова, което изживяхме. Заедно? Тя затвори очи и прошепна, не. Но се страхуваш, че в края на краищата ще трябва да. Той не довърши изречението си, защото притисна устни към нежната извивка на шията й. Играеш нечестно, Адам, възрази тя. Аз съм. В толкова неизгодно положение.
Виж какво, Лора, ако онова, което се случи между нас, ти се струва прекалено екстравагантно. Ще се постарая да се променя. Можем да пътуваме с автобус, да скитаме из планините, да ядем вместо черен хайвер. Сардини. Само не сардини, моля те. Тя направи кисела гримаса. Добре, никакви сардини. Обещавам. Само кажи какво искаш от мен и ще го имаш. Макар че се усмихваше, говореше сериозно. Тя едва се сдържа да не издаде мислите си, да му каже не онова, което искаше да чуе, а онова, което наистина искаше от него. Но също както я дам, макар и по други причини, тя бе подвластна на илюзиите си. Опита да подреди обърканите си мисли и чувства. Но бе невъзможно. Тя беше безнадеждно, безпомощно и отчаяно влюбена в неподходящ човек. За няколко седмици бяха преживели безумно романтично увлечение, а тя вече си представяше как създават семейство, как отглеждат децата си, как остаряват и, не биваше да го забравя, как заедно живеят в бедност. Но тъжната истина бе, че нищо в поведението на Адам не даваше повод за такива мечти. Той бе страстен, възхитителен, приятен и още от първия миг, съвсем откровен. Бракът категорично не влизаше в сметките. Адам внимателно наблюдаваше лицето й. Виждаше вътрешната й борба, усещаше я. През целия му живот неговите желания биваха удовлетворявани без изключение. Както бе казала веднъж Лора, всичко бе прекалено лесно за него. Тя се бе хвърлила в обятията му, а смарагдово зелените й очи блестяха от благодарност, която скоро се превърна в обожание. Докато бяха заедно, той непрекъснато си бе мислил, както винаги, че животът е прекрасен. Виж какво, Адам, каза най-сетне тя, тъй като тишината бе станала прекалено тягостна. Трудно си поемаше дъх, но проговори, защото знаеше, че трябва да каже нещо. Това няма нищо общо с теб. Ти си невероятно красив, очарователен, пламенен, обичащ живота, романтичен, прекалено щедър. Не съм предполагал, че ще ми бъде неприятно да чуя толкова много комплименти, промърмори унило той. Това не са комплименти, Адам. Ти наистина си изключителен. Не съм и сънувала, че... Тя внезапно млъкна по средата на изречението и погледна встрани. О, Адам, и двамата сме неподготвени за сериозна връзка. Ако сложим край сега, ще ни останат прекрасни спомени. Спомени, които ще ценим. Той я погледна с любопитство, защото долови странна нотка в гласа й, като че самата тя бе очудена, че ще си спомня за тези дни с добро чувство. Не желая да слагаме край, Лора. И не вярвам, че ти искаш. Адам. Погледни ме право в очите и ми го кажи. Кажи, искам да сложим край, Адам. Адам. Тя не можа да произнесе нищо друго, освен името му. И този път никакви бележки. Не искам да се измъкваш така. Не искам, когато се събудя, леглото да е празно. Този път трябва да ми кажеш всичко право в лицето, рече ожесточено той. Кажи ми, че искаш да сложим край на нашата връзка. Сега не е моментът да обсъждаме отношенията си. Компанията е в криза, опита да възрази тя, или по-точно, да отложи отговора. Трябваше да скъсат, но как можеше да му каже, че иска да сложат край? Щеше да бъде безсрамна лъжа. Той я хвана за раменете. От мен ли искаш да избягаш или от някакъв епизод в своето минало, Лора? Да не би да започваш да си спомняш? Страх ли те е? Боиш се какво бих могъл да помисля или да почувствам? Толкова съм объркана, Адам, че не мога да мисля. Тя сложи ръка на гърдите си. Имам чувството, че не успявам да си поема въздух. Особено когато ти си наблизо. Защо особено когато аз съм наблизо? Усмихна се той. Беше съвсем сигурен, че знае отговора, но желаеше да го чуе от нея. А още повече искаше да го чуе самата тя. Тя въздъхна някак отчаяно. Подлудяваш ме, ето защо. Краката ми се подкосяват само като те гледам. Непрекъснато мисля колко шеметно прекрасно е да се любим. Тя го погледна безпомощно. Не зная дали шеметно е подходяща дума. Заради теб трябва да измислям нови думи, защото обикновените не са достатъчни. Тя изрече всичко на един дъх. Това е. Сега доволен ли си? И без да дочака отговор, се втурна към вратата. Но не съм променила решението си. Отивам си. Веднага след като. След като помогна на Питър да се справи с стачката. Правя го само защото всички от твоето семейство бяха изключително добри към мен и съм им много задължена.
Обещах на братята ти, че ще направя всичко, което е по силите ми, за да им помогна да овладеят положението. И нямам намерение да ги разочаровам. Тя излезе в съседния кабинет. Докато минаваше покрай бюрото на госпожа Сондърс, която трябваше да е абсолютно глуха, за да не чуе разговора им, тъй като вратата през цялото време бе широко отворена, секретарката се престори на много заета с подреждането на пощата. Лора се изчерви щом очите и срещнаха погледа на възрастната жена. Двете притеснено погледнаха встрани. Лора, извика Адам през отворената врата на кабинета. Тя не му обърна внимание и продължи да върви. Не съм освободил апартамента в Фермонт. А яхтата е запазена за следващия уикенд. Не успях да ти покажа капитанската кабина. Някой от нас имат работа, Адам, каза тя, без да спира. Значи първо ще работим, отвърна той, но тя вече беше изчезнала през двойните врати. Госпожа Сондърс продължаваше да демонстрира престорен интерес към пощата, но усети, че Адам Форча не гледа. Не можа да устои и вдигна очи. Положи големи усилия, за да изглежда така, сякаш изобщо не се интересува от личния живот на шефа си. Но на Адам изобщо не му минаваха такива мисли през главата. Той се усмихна като пиян на секретарката. Тази жена ме подлудява, госпожо Сондърс. Подлудява ме от желание. Тялото, кожата, очите й. Дори синината под окото и ме карат да настръхвам. Госпожа Сондърс силно се изчерви. Но в същия момент си помисли, че ако някой мъж изпитваше подобни чувства към нея, би се вкопчила в него и никога не би го изпуснала. За нищо на света. Питонило вдигна поглед, щом Лора влезе в лекарския кабинет на 12-тия етаж. Беше сам. Какво стана с Симънс? Къде е сестрата? Попита тревожно Лора. Тя веднага си помисли, че сестрата спешно е закарала изпадналия в безсъзнание Грант Симънс в болницата. И двамата се прибраха вкъщи, отвърна Пит. Той добре ли е? Физически, да. Психически. Да кажем, не е в идеална форма. Когато излизаше от тук, гневно спомена нещо за тежки обвинения. Сърцето й се сви. Срещу Адам ли? Тя се отпусна на близкия стол. О, това е ужасно. Да, съгласи се Пит. Вече си представям заглавията на първите страници във вестниците. Ти също можеш да го заплашиш със съд, отбеляза Лора. Той те удари. И то пред телевизионните камери. Да, въздъхна Пит, но когато става въпрос за журналистически бум, според теб коя новина ще бъде отпечатана на 10-та и коя на първа страница? Не е трудно да се предвиди кого ще подкрепи обществеността. Зъб за зъб, но всички ще се нахвърлят върху Адам, ако разбираш какво имам предвид. За съжаление Лора го разбираше съвсем точно. 10-та глава. Грант Симънс бе настроен враждебно, още преди да разбере кой е от другата страна на вратата. А когато видя, че е Адам Форчън, погледът му стана заплашителен. Адам бе напълно подготвен да получи удар в лицето, още преди да е успял да каже и дума. И не би упрекнал младежа. Успя да му го каже и видя ръцете на Симънс да се свиват в юмруци. Но след като получи разрешението, Симънс най-неочаквано отпусна ръце. Погледът му обаче бе все така воинствен и Адам си даваше сметка, че опасността не е преминала. Може ли да поговорим? Попита той. Симънс го погледна глупаво, като че ли бе чул нещо на чужд език. Ако моментът не е подходящ, мога да дойда и друг път, предложи Адам, като изричаше отчетливо всяка дума и се стараеше гласът му да звучи предразполагащо. Този път Симънс реагира, като леко поклати глава. И тъй като Адам не разбра съвсем ясно какво има предвид младежът, реши да продължи настъплението. Съжалявам, че те ударих. Симънс възприе думите му, но отвърна с мълчание. Ала какво означава извинението? То няма да успокои болката ти, призна той. За да ме подкупваш ли си дошъл? Симънс разсеяно докосна с ръка удареното място, след това отстъпи в страни, сякаш имаше намерение да покани Адам в малката си спретната къща. Не, отвърна тихо Адам. Симънс със сигурност не бе очаквал този отговор. Нито пък искаше да го чуе. Адам се досещаше в каква посока бяха тръгнали мислите на младежа. Вместо да предявявам обвинения в съда и да превръщам в голям скандал свиването, май ще е по-добре да се възползвам от него. И да го превърна в конкретна сума. По дяволите, какъвто и да е откупът, за Форчън той ще е нищо. Няма какво да обсъждаме, каза рязко Симънс, но не тръшна вратата под носа на Адам.
Все пак трябваше да си остави някакъв шанс, в случай, че милионерът промени решението си. Адам го изгледа замислено. Симънс се изпълни с надежда. Може би Адам все пак ще предложи пари. Някога били си влюбен, Грант? За секунди по лицето на Симънс се изписаха последователно удивление, объркване, подозрителност и голямо притеснение. Я стига, предупреди го той и вдигна ръка. Това бе само въпрос, усмихна се Адам. Разбираш ли, работата е там, че аз съм влюбен. Симънс се поотпусна малко. В погледа му се появи дори любопитство. Е, и? Попита предпазливо той. Ами зададох ти този въпрос, защото, ако си влюбен или, ако някога си бил влюбен, може би ще ми е по-лесно да ти обясня. Кой ти е искал обяснения? Отвърна доста обезкуражаващо Симънс. Хубав въпрос, каза добродушно Адам. Ще опитам да ти го кажа по друг начин. Правил ли си някога глупости само защото си бил лут от любов и не си можел да мислиш? След миг застрашителният поглед и объркването изчезнаха от лицето на Симънс и на тяхно място се появи усмивка. Не много широка, но все пак усмивка. Помислил си, че аз съм фраснал онази русокоса красавица? Да, отвърна простичко Адам. Симънс дълго обмисля едносричния отговор. Е, трябва да се признае, че имаш вкус. Страхотна е. Дори с синина. И аз мисля така, усмихна се Адам. Здраво си хлътнал, а? Симънс повдигна вежда. И това не е добре, приятелю, повярвай ми. Искаш ли една бира? Предложи Симънс, след кратко колебание. С удоволствие, отвърна Адам с още по-широка усмивка. Симънс отстъпи в страни. Адам мина покрай него и влезе в малкия хол, обзаведен простичко, но с вкус. Жена ми излезе с детето до магазина. Обикновено аз отивам с тях, но... Симънс бе тръгнал към кухнята, но спря и се обърна към Адам, който бе седнал на канапето. Останах вкъщи, защото не бях в добро настроение. Адам кимна с разбиране. Искаш ли чаша? Адам не разбра веднага смисъла на въпроса. О, не. Ще пие от бутилката. От кутийката. Адам премигна, но бързо загря. Разбира се, направо от кутийката. Идеално. Грант влезе в кухнята и след малко се върна с две ледено студени кутийки бира. Подаде едната на Адам и също седна. Адам отвори своята и отпи. Всъщност не бе страстен любител на бирата, но правеше всичко възможно да се хареса на Грант. Имаше големи шансове. Много добре се справи, каза Грант и отпи голяма глътка. В момента имам неприятности. И ние при тези условия за работа си имаме неприятности. Затова искаме справедлива сделка с ръководството. Мислех, че сме изработили програма, която според вас е справедлива. Имаме още много работа по нея. А ти офейка? Добре, тогава да се хващаме отново на работа. Първо ме просваш на земята, а след това идваш и казваш, хайде да се хващаме на работа. Съвсем точно го каза, Грант. Пропусна само една малка подробност. Да, русокосата красавица. Адам се ухили. Ти може и да ми се сърдиш, но тя е направо бясна, задето те ударих. Няма да ми го прости. Да, знам какво е, каза замислено Грант. Жена ми гледала новините по телевизията и видяла как удрям брат ти. Изобщо не се трогна от синината ми. Заяви, че съм си го търсил. Жени, промърмори Адам. Да, жени, повтори Грант. Вече бяха самишленици. На следващата сутрин Лора слезе първа в трапезарията. Грабна Денвър Кроникъл и нервно го разтвори. На първа страница нямаше нищо за инцидента. Прегледа подробно целия вестник, но не откри дори малко съобщение. Не можеше да разбере какво бе накарало Симънс да промени решението си. Влезе Джесика Форчън, поздрави Лора и я изгледа загрижено. Много си бледа, скъпа. Така ти се струва на фона на синината, усмихна се кисело Лора. И аз съм имала синина, Джесика си наля кафе. Имала си синина. Повтори изумена Лора. Кой те удари? Кога? О, беше много отдавна. Малко преди да се омъжа за Доминик. Казвала ли съм ти, че с него живяхме щастливо 47 години? Но той си отиде твърде рано от този свят. Бяхме толкова влюбени. Разбира се, когато Дон поиска ръката ми, моят баща не искаше и да чуе. Ние бяхме доста заможни, а Дон нямаше абсолютно нищо. Баща ми веднага реши, че Дом иска да пипне зестрата. Каза, че няма да благослови брака ни и че ако не го послушам, ще ме лиши от наследство.
Но ти въпреки това се омъжи за него, нали? Попита Лора. О, трябва да призная, че първо опитах да убедя баща си. Исках да погледне на дом с моите очи. Как така? Дом беше изключително красив. Много хора, включително и аз, смятаха, че той много прилича на Рамон Новаро. Лора не реагира. Новаро бе чернокос, черноок и главозамайващ актьор, звезда от времето на немите филми, с невероятно излъчване и много привлекателен, обясни Джесика. Лицето й се озари от усмивка, която изведнъж я подмлади. Всички млади и не толкова млади жени бяха в краката му. На Новаро ли? Джесика весело се засмя. Да. Както и в краката на Дом. В мига, в който го видях, говоря за Дом, си загубих ума по него. Лора се поколеба, преди да зададе следващия си въпрос. И той е изпитвал същите чувства към теб, нали? Бяхме много млади. Когато се запознахме, Дом бе свободен, безгрижен и се радваше на успехите си сред представителките на нежния пол. Нямаше пукнат грош, но компенсираше с чар. Да, разбирам, промърмори Лора, като мислеше не за Дом Форчън, а за най-големия му внук. Да, скъпа, усмихна се Джесика. Адам много прилича на Дом. И той е красив, весел и енергичен. Почти веднага се влюбих души в Дом, но на него му трябваше повече време. Колко? Не се сдържа Лора. 3 години. 3 години? Спогледаха се много значително, преди Джесика да продължи разказа си. Трябваше да се налудува. А мен ме изпратиха да уча в Швейцария. Когато се върнах, срещнах отново Дом. Той беше вече полегнал, аз, пораснала и двамата разбрахме, че ще бъдем щастливи само ако сме заедно. О, да, бяхме сигурни в това. И се оказахме прави. Следващите 47 години го доказаха. И успя ли в края на краищата да убедиш баща си, че Дом е подходяща партия за теб? За съжаление, не. Направих всичко възможно да му докажа, че бедността не ни тревожи. Сигурна бях, че Дом ще успее. Разбираш ли, просто знаех, че под бляскавата му външност се крият големи способности, почтеност, нежност и вярност. Тези негови качества и голямата ни любов ми вдъхваха увереност, че ще успеем в живота. Но баща ми не беше на същото мнение. И се оженихте тайно, така ли? Да, Джесика отпи от поистиналото кафе. И сега идва ред на историята за синината. Когато сме се измъквали за тайната сватба, баща ми ни проследил. И точно когато свещеникът на съседното градче започваше венчалната церемония, баща ми се втурна с гневен поглед и стиснати юмруци и се насочи към Дом. Аз инстинктивно се хвърлих да предпазя Дом от удара. И баща ти, без да иска, е ударил теб. Сигурно се е почувствал ужасно. О, да, разбира се. Аз изиграх прекрасно ролята си. Дом, свещеникът заедно с жена си и сестра си, също направиха каквото можаха. Горкият ми баща. Нищо не можеше да направи. Разкаян, той застана до мен и, за добро или за зло, даде ръката на дъщеря си. След церемонията свещеникът гордо ни заяви, че за първи път венчавал булка с синина под окото. Двете жени не бяха забелязали идването на Адам, който стоеше на прага и бе чул голяма част от разказа на баба си. Когато Джесика завърши, той влезе в стаята и започна да ръкопляска. Много си весел тази сутрин, отбеляза баба му, а той прекоси стаята, целуна я и погледна загрижено Лора. Да, особено като се има предвид хаосът, който ни очаква в компанията, бързо добави Лора и рязко стана от масата. Забележката и ни най-малко не разтревожи Адам, както тя се бе надявала. Напротив, той се усмихна. Изчакай 10 минути да закуся и ще отидем заедно, каза Адам и си наля кафе. Мислиш ли, че е много разумно да се появяваш днес в магазина? Попита заядливо Лора. Вчера беше разстроена, задето не съм се появил, а днес не искаш да идвам. Не разбирам. Той погледна баба си. Точно когато си помислих, че ще покажа на Лора големите способности, които се крият под бляскавата ми външност. Джесика се усмихна, а Лора се намръщи. Способностите, които демонстрира вчера на Гранд Симънс, са ни върнали поне с няколко седмици назад в преговорите, напомни му остро тя. Може би щеше да ни направиш голяма услуга, ако беше насочил уменията си в друга област. Баба и внук изгледаха Лора, която бързо излезе от стаята. Много е темпераментна, каза замислено Джесика. Да, и е особено красива, когато се ядоса, усмихна се Адам. Не поправим си. Аз ли?
Ами ти, бабче. Какво имаш предвид? Погледна го надменно Джесика. Малката романтична измислица за синината, която разказа на Лора. Е, може да съм я. Поукрасила малко. В момента и бузите ти се поукрасиха в червено. Това не е твоя работа. Джесика отметна царствено глава. Искам да зная какво смяташ да правиш с Лора. Какво да правя? Адам изведнъж започна усърдно да маже с масло припечената филийка. Ти я обичаш, Адам. А и горкото момиче е безнадеждно влюбено в теб. Знаеш, че без колебание ще дам благословията си. Благословия. Почакай, бабо. Няма за какво да даваш благословията си. Нито за миг не съм лъгал Лора. Тя знае много добре, че и дума не може да става за брак. О, представям си как Пит, Тру и Тейлър потриват доволно ръце, предвкусвайки възможността да разделят богатството на три. Но много се лъжат. Ти също, каза твърдо Адам, отхапа от припечената филийка, остави останалата част и се изправи. А също и Лора, обяви той, докато вървеше към вратата и точно когато излизаше, се сблъска с Лора. По лицето й разбра, че е чула последната част от неговото изявление. Трудно можеше да се каже кой от двамата се чувстваше по-неудобно. Аз забравих си куфърчето, измърмори тя, заобиколи бързо Адам, който беше замръзнал на място, грабна куфърчето и се втурна навън. Джесика безгрижно си наля още една чаша кафе. Добре ли си? Боли ли те още окото? Попита грижовно Пит, след като бяха пътували в колата му цели 10 минути в пълно мълчание. Просто. Мислех, отвърна разсеяно Лора. За стачката ли? Не, призна тя. За избора, за вземането на решения, за илюзиите, за реалността. Тя се замисли за миг. За съдбата. Пит се вгледа внимателно в лицето й. Съжалявам, Лора. Няма нищо, Пит. Окото почти не ме боли. Нямах предвид синината, каза той и очите им се срещнаха с разбиране. През останалата част от пътуването и двамата мълчаха, но усещаха тежест, много по-голяма от тази на думите. Не разбирам, каза смаян Пит, след като затвори телефона в кабинета си и погледна Лора, която се бе настанила зад малко бюро в другия край на стаята. Какво не разбираш? Попита тя, тъй като от краткия телефонен разговор, по време на който Пит бе казвал само да, разбирам и бихте ли повторили. Тя не бе схванала абсолютно нищо. Обади се Грант Симънс. Какво каза? Лора бе обхваната от паника. Все още ли има намерение да съди Адам? Каза, че иска да продължим преговорите. Пит като че ли сам не можеше да повярва. Моля. Лора бе смаяна. Няма да ми повярваш, но той каза, разбира се на шега, че ударът на Адам го е вразумил. Лора зяпна от очудване. Какво? Сигурен ли си, че се обади самият Грант Симънс? Може някой да е решил да се пошегува. Има и още. Искат да преговарят единствено с Тепис. Адам. Като че ли току-що получил знак да си каже репликите, в кабинета на Хълта не някой друг, а самият Адам. Добро утро, Пит. Лора, каза весело той. Забелязал подозрителните им погледи, той се извърна назад, сякаш се съмняваше, че биха могли да го гледат по този начин. Какво ви става? Кълна се, че докато се качвах, не съм ударил нито един от служителите. Какво пак съм сбъркал? В очите му проблясваха желание за работа и дързост, толкова характерни за него. И част от необикновения му чар, помисли Лора. Той се държа много разумно, отбеляза Лора, а в гласа й имаше и подозрение, и недоумение. Адам, който седеше от другата страна на масата, се усмихна безгрижно. Да, преговорите минаха доста културно. А какви бяха тези многозначителни погледи, които си разменяхте през цялото време с Симънс? Присви очи Лора. Какви погледи? Попита невинно Адам, докато подреждаше бележките си. Лора го погледна хитро, а след това вдигна рамене. Както и да е. Единственото, което има значение, е, че работата напредва и Симънс прекрати стачката. Временно, побърза да й напомни Адам. Очаква ни още много работа. Изглеждаш много радостен. И, като стана въпрос за работа, Адам се изправи, заобиколи масата и приближи до нея, се сетих за един друг ангажимент. Тази вечер трябва да водя благотворителния търг в клуба. Защо не дойдеш с мен? Ще имам нужда от подкрепата ти. Както и от красотата ти. Лора се изправи точно когато той стигна до стола й.
Едва ли една изтощена жена, с синина под окото ще бъде особено красива гледка, Адам. Можеш да бъдеш с екстравагантни слънчеви очила. Всички ще си помислят, че си много загадъчна. Те и без това си го мислят. Освен това обещах на нашия приятел, художника Джеф Елман, че ще те заведа. Доколкото си спомням, много си допаднахте и затова помислих, че ще ти бъде приятно да го видиш отново. С удоволствие. Но не тази вечер. Наистина съм много уморена. Освен това брат ти беше така добър да ми предложи тази нощ да използвам апартамента му в Медисън, тъй като утре в 8 ни предстои поредния кръг от преговорите с Симънс. Още ми се сърдиш. Задето удари Симънс ли? Не. Как да ти се сърдя, когато той направи толкова порази? Нямах предвид Симънс, а онова, което, без да искаш, чу да казвам на баба ми тази сутрин. Не каза нищо, което да ме изненада. Лора сведе очи. Зная какво мислиш за брака. Тя понечи да тръгне, но Адам хвана ръката й. А ти какво мислиш за брака? Макар че е възможно да си вече омъжена. Но ако е така, съпругът ти не положи особено големи усилия да те открие. Не съм омъжена, отвърна Лора и освободи ръката си. Откъде си толкова сигурна? Нямам халка. Нито дори отпечатък, ако някога съм имала. Тя отвори вратата и излезе в кабинета на секретарката. Адам я следваше по петите. Точно в този момент госпожа Сондърс изключваше компютъра си. О, господин Форчън, не исках да ви безпокоя по време на разговорите, но преди няколко часа се обади госпожица Айон Апл и каза на всяка цена да ви предам едно име, Виктор Делмонте. Остави също адреса и телефона му. Секретарката му подаде някакво листче. Заповядайте. Адам хвърли бърз поглед към Лора, преди да грабне бележката. Благодаря, измърмори я пъхна в джоба си. Освен това ме помоли да ви напомня, че все още разчита на вас за благотворителния търг, добави госпожа Сондърс. Веднага щом влезе в апартамента на Пит в хотел Медисън, Лора отиде до огромното бюро в хола и извади от чекмеджето телефонен указател. Не можеше да забрави реакцията на Адам, когато госпожа Сондърс му предаде бележката за господин Виктор Делмонте. Изглеждаше доста гузен. Кой ли беше този Делмонте? След малко вече знаеше. И щом го прочете, лицето й пребледня. Виктор Делмонте, частен детектив. О, Адам, всичко върви толкова добре. Вършиш чудеса, каза въодушевено Айона. Наддаванията надминаха очакванията ни. Тогава би ли ми направила една услуга? Намери някой друг да води търга до края. Имам ужасно главоболие. Не ти личи. Айона се вгледа в лицето му. Пак е заради Лора, нали? Предадоха ли ти адреса на частния детектив? Да, въздъхна тежко Адам. Но не зная дали трябва, Айона. Предпочитам да не предприемам нищо. Не съм съгласна. Предполагам, мнението ми не те интересува, но въпреки това ще ти го кажа. Още утре ще се обадя на Делмонте и ще му възложа случая. Цели 2 часа бяха необходими на Лора, за да осъзнае откритието си. И накрая, след като взе решението, което толкова дълго бе отлагала, се обади на Питър Форчън. Зная, че е късно, Пит. Но би ли могъл да дойдеш? Искам да поговорим. Тръгвам веднага. Благодаря, кимна тя с тъжна усмивка. 11-та глава. Добър вечер, господин Форчън, отправи приятелски поздрав към Адам администраторът в хотел Медисън. Ще искате ли стая за тази нощ или ще отседнете в апартамента при брат си? Адам бе още в смокинг, тъй като идваше направо от благотворителния търг. Той изгледа озадачено служителя. Брат ми е тук. В апартамента си, администраторът започна да подозира, че е направил гаф. Сам ли е? Продължи Адам. Сър. Мъжът се престори, че не разбира, но вече съзнаваше, че е направил голяма глупост. Госпожица Ашли при брат ми ли е? Поясни Адам с заплашителен тон. Вижте, господин Форчън, госпожица Ашли. Не пристигна с брат ви. Тя дойде по-рано. Преди около 3 часа. А кога пристигна брат ми? Ами, чакайте да си спомня. Мисля. Преди около час. Адам кипеше от гняв. Значи за това Лора бе отказала да отиде с него на благотворителния търг. Не е била нито изтощена, нито притеснена от външния си вид. Просто е имала любовна среща. И то не с кого да е, а с брат му, Пит. Но защо ли се очудвам, запита се Адам и си спомни сцената в кабинета на Пит,
когато Лора беше легнала на канапето, а брат му се беше надвесил над нея. Какъв глупак съм бил. Да повярвам, че между тях няма нищо. И колко хитро ме накараха дори да се почувствам виновен. Сега вече всичко му стана ясно. През цялото време Лора го бе сравнявала с Питър. Разбира се, Адам знаеше, че е успял да я впечатли и да й завърти главата, но нали през цялото време тя бе объркана от своите чувства. Не се ли чувстваше неудобно от екстравагантния му начин на живот? Не беше ли изразила тревогата си, че той е прекалено богат за нея? Нима Лора не предпочиташе да стъпва здраво на земята? Точно като брат му. Разумният, стъпил здраво на земята, Питър Форчън. Разбира се, мислеше Адам, Пит притежава всички необходими качества, които ми липсват – стабилност, зрялост, чувство за отговорност. Качества, които явно привличат Лора. Пит не я е ухажвал с полети до Сан-Франциско, фантастични яхти и скъпи дрехи. Било е достатъчно просто да бъде уравновесен, разумен, сериозен. Почакай малко, каза си той. Може би трябва първо да помислиш няколко минути. Напоследък импулсивността ти донесе доста неприятности. Може би твърде бързо стигаш до изводите. До погрешните изводи, помисли с надежда той. Адам прекоси фоайето и застана пред вратите на асансьорите. На стената, между два от тях, бе закачена реклама на бара на хотела с стрелка, която сочеше към другия край на фоайето. Той се загледа в рекламата, като че беше Божи знак. Може би щеше да е по-разумно да отиде в бара, да си поръча един коняк и да опита да проумее всичко, което се бе случило. Хареса му идеята да прояви разум, за разлика от всеки друг път. Та дори само за да докаже на себе си и на Лора, че досадникът Пит не е единственият разумен от братята Форчън. Опитвам се да бъда разумна, Пит. Точно за това не се отказвам да преследвам целта си. Съвсем нормално е да си разстроена, но съм сигурен, че мога да се справя с този Дел Монте. Освен това, ти дори не си сигурна дали Адам ще се срещне с него, а изобщо не се знае дали ще го наеме. Да беше видял само гузния му поглед, когато госпожа Сондърс му предаде бележката от Айона, възрази Лора. Ами тогава просто му кажи онова, което си му казвала и досега, че още не си готова да се ровиш в миналото си. Тя се изсмя дрезгаво и веднага след това опита да спре сълзите си. Той няма да ми каже, че е решил да се срещне с частен детектив. Но беше неизбежно. Сигурна съм, че от самото начало приятелите му са го убеждавали да провери коя съм. Ще поговоря с него, успокои я Пит. Ще направя всичко възможно. Моля те, Пит. Стой на страна от тази история. Вече съм го решила. Не само заради частния детектив, но и заради всичко. Ако не беше станала тази бъркотия в компанията, още тогава щях да си тръгна. Когато в Сан-Франциско написах на Адам, че заминавам, наистина смятах да го направя. И не съм променила намерението си. Затова не прави раздялата още по-тежка, тя го погледна тъжно. Бях глупачка и ужасно се срамувам от себе си. Пит приближи до нея и я хвана за раменете. Не се обвинявай. Ти обичаш Адам и знаеш много добре, че и той те обича. Нали само това има значение? Тя се отпусна на канапето. Чувстваше се изтощена и победена. О, Пит, нека поне веднъж бъдем честни пред себе си. Всички искахме нещо повече от една щастлива, но кратка история. Баба ви искаше да отмъсти на сина си за онази налудничава тонтина и бе твърдо решила, че трябва да има правнуци. Колкото до теб, Труи Тейлър. Почакай. Ако мислиш, че аз и братята ми сме искали единствено да отнемем дела на Адам, грешиш. Всички искахме Адам да порасне, да поеме някаква отговорност, да осъзнае, че не бива да пропилява живота си. Би било трагично човек с неговия ум, талант и способности да си губи времето в празни забавления, да няма никакви амбиции, никакви мечти и цели. Освен това всички мислехме, че ти ще бъдеш най-хубавото нещо в живота му. И излязохме прави. Адам го знае. Нашето семейство бе взело при сърце интересите и на двама ви. Излиза, че аз съм виновна, въздъхна Лора. Аз също имах скрити подбуди в тази игра. Зная какво ще кажеш. Пит изведнъж се усмихна приятелски. Наистина ли? Мислиш, че си го направила, за да дадеш урок на Адам, отвърна меко той. Тя затвори очи, но не успя да спре сълзите си и прошепна. Да. А сега кой е нечестен? Попита нежно Пит, извади носна кърпичка, седна до нея и внимателно изтри сълзите й. Какво искаш да кажеш?
Отвърна тя и отвори очи. Аз наистина исках да му го върна. Ти не си нито коварна, нито отмъстителна, възрази Пит. Остави това на жени като Саманта Макфи и Айон Апол. Разбира се, ти си била убедена, че това е причината. Може би дори си успяла да си повярваш. Но все пак дълбоко в себе си знаеш, че не е така. Не е вярно. Думите й прозвучаха неубедително не само за Пит, но и за самата нея. Баба ми и Тру ми разказаха най-подробно как още първата вечер си се хвърлила в обятията на Адам. Била е любов от пръв поглед. Онази вечер беше вълшебна, като сън. Пепеляшка на бала. Пепеляшка е очарователният принц. Точно като в приказката. Приказката свърши, Пит. В очите й се появи решимост. Удари 12, каляската е тиква, аз съм. Ти си всичко, което Адам мисли, че си. Топла, любяща, свеж полъх в живота му. Погледни го само. Виж колко много се е променил, откакто ти, като по чудо, се появи в живота му. Не беше никакво чудо. Там е проблемът. Грешиш. Онова, което направи с Адам, е чудо. Накара го да разбере кое е наистина важно за него. Ти си невероятна жена. И точно за това той те обича. Точно за това е само въпрос на време да разбере, че любовта му към теб е по-важна от някаква налудничава тонтина. Съвсем скоро ще го осъзнае, независимо от вътрешната му съпротива. А след това? Изхлипа тя и рязко се изправи. След това, разбира се, ще се ожените. И ще заживеете щастливо. Не, вече не мога да се омъжа за него. Дори той да го поиска, в което се съмнявам. Не се е променил толкова много. Все още изпитва голямо удоволствие от привилегията да носи името Форчан и да е баснословно богат. Тя отмести поглед в страни. И освен това, грешиш за мен, Пит. Аз наистина исках да му го върна. Наистина исках да му причиня болка. Така както някога той постъпи с мен. Добре де, искала си, каза Пит, тъй като не желаеше да води безсмислен спор. Искала си. Минало време, подчерта той. Ти сама се изрази така. Освен това, ако все още е вярно, ти щеше да продължиш играта, докато накараш Адам да ти направи предложение и след това щеше да захвърлиш истината в лицето му. Тогава би могла наистина да му причиниш болка. А какво правиш вместо това? Бягаш. Защо? Защото няма да понесеш той да разбере истината, тъй като знаеш колко ще го заболи. Добре де, може наистина да го заболи малко. Но както сама каза, Адам си го заслужава. Сигурно ще се ядоса и няма да е на себе си за известно време, но когато осъзнае. Ще ме намрази, Пит. Може ли да изпита нещо друго, освен омраза, щом разбере за измамата? През тези няколко седмици той непрекъснато се възхищаваше от моята честност, гледаше на мен като на невинно и чисто създание. Но ти наистина си невинна и чиста, настоя Пит. Не, изплака тя с болка в гласа. Вече не съм. Седна отново на канапето и закри с длани лицето си. Може би, ако той бе по-различен, искам да кажа, същият като преди. Да, само ако можеше да бъде такъв. Какъвто го помнех. Тогава нямаше да се стигне до тук. Нямаше да си позволя да се чувствам така. Но се оказа, че той е всичко, което искам. Проклет да е. Мразя го за това. От очите й отново рукнаха сълзи. Мисля, че в тази ситуация баба ми би казала, довери се на сърцето си, а не на ума. Пит замълча. И все пак мисля, че ако му кажеш истината. Да му кажа истината. Не мога. Не мога да го погледна в очите. Не искам никога да узнае, че съм го предала. Така е по-добре. И за двама ни. Поне ще ни останат хубавите спомени. А с времето дори тези спомени ще избледнеят в съзнанието му. Вероятно доста скоро. Тази мисъл я разстрои повече, отколкото бе предполагала. Това е един от талантите на Адам, промърмори тя, като направи неуспешен опит думите й да прозвучат небрежно. Не, спомените му няма да избледнеят, натърти Пит. Не и този път. Той никога няма да те забрави. О, Пит, наистина ли мислиш така? Тя сграбчи ръката му, но преди да получи отговор, рязко извърна глава. Не, по-добре е да си мисля, че ще ме забрави. Не постъпвай така с мен, Пит. Беше се вкопчила в него като удавница. Обещай ми, че никой от вас никога няма да каже истината на Адам. Нека си мисли, че таинствената му любов просто е изчезнала. Сигурно ще реши,
че паметта ми се е върнала и съм била принудена да възобновя предишния си живот. Каквото и да си мисли, ще е по-добре от истината. Трябва да ми обещаеш, че той никога няма да научи. Дължиш ми поне това. Забелязал решителния и поглед, Пит разбра, че няма смисъл да я разубеждава и въздъхна. Права си. Дължа ти поне това. Дължа ти много повече. Барманът попита Адам дали иска още един коняк. Адам сведе очи към преполовената си чаша и поклати глава. Проблеми? Попита барманът. Какво? Адам се взря с празен поглед в пухкавия оплешивяващ мъж зад бара. Приличате на човек, загубил най-добрия си приятел. В гласа му имаше едновременно и любопитство и загриженост. Адам се усмихна кисело. Казвам се Кен. Барманът избърса дясната си ръка в престилката и я протегна. Адам. Той пое ръката му. И май в края на краищата ще изпие още един, добави той и кимна към чашата си. Докато барманът му наливаше, Адам го наблюдаваше внимателно. Вярваш ли в приказки, Кен? Зависи от приказката. Едно ще ти кажа, в този живот трябва да вярваш в нещо. Ти в какво вярваш? Адам бе изненадан от любопитството си към отговора на този напълно непознат човек. Аз ли? Вярвам в любовта, Адам. Както казваше мама, не дрехите правят човека, Кени, а любовта. Любовта. Движи света, довърши Адам с леко циничен тон. Точно така. Кен не обърна внимание на тона на Адам. А когато всичко започне да ти се изплъзва, когато се окаже, че жената, която обичаш, е влюбена в друг, цинизмът беше изчезнал и беше останала само тъга. Това ли ти се е случило? Момичето ти е тръгнало с друг? С брат ми. Лоша работа, поклати глава Кен и сви устни. Е, не съм. Съвсем сигурен, добави Адам. Все още не искаше да повярва. Тя ми каза, че ме обича. Убедително ли звучеше? Много убедително, не можа да сдържи усмивката си Адам. Може би трябва да й вярваш. Кен също се усмихна. Адам дълго мисли над думите на бармена. След това отмести недокоснатата чаша коняк, плати сметката, остави щедър бакшиш, стисна ръката на Кен, този път с благодарност, и излезе от бара. Точно когато Адам си тръгваше от бара, брат му и Лора излизаха от хотела и се качваха в колата на Пит. Адам влезе в фоайето с твърдото убеждение, че Пит е дошъл само за да поговорят делово. Сигурно е искал да научи подробностите за днешните преговори. Адам натисна бутона на асансьора. Щеше да се качи, да обясни на Пит, че Лора би могла да му разкаже всичко утре сутринта, да го изпрати и да прекара фантастична нощ с любимата си. Е, значи все пак вярваше в приказки. След 10 минути Адам бе отново в фоайето. Изглеждаше озадачен и объркан. Отправи се към служителя на рецепцията, който го изгледа доста притеснено. Никой не отговаря в апартамента на брат ми, каза Адам. Да, сър. Забравил съм ключа, който ми беше дал. Бих искал да вляза, за да се уверя, че всичко е наред. Мога да ви дам ключа, но... Служителят се изкашля. Мисля, че няма да намерите никой, господин Форчън. Никой ли? Вдигна вежди Адам. Да, господин Форчън. Да не искате да кажете, че са излезли? Да, господин Форчън. Заедно. По челото на служителя изби пот. Като тихичко се молеше да не стане скандал, той кимна леко. Кога? Кога излязоха? Ами. Съвсем скоро, господин Форчън. Преди около 15 минути. А може и по-малко. Може би. Ще успеете. Да ги настигнете. Ако побързате. Казаха ли къде отиват? Ами. Не. Но може би портиерът. Адам се обърна кръгом и се насочи към изхода. Портиерът не можа да му каже нищо повече от това, че са излезли заедно и са се качили в кадилака на Пит. Наближаваше полунощ, когато Адам се върна в къщи. И щом видя, че колата на Пит е на мястото си в големия гараж, въздъхна с облегчение. Значи Пит и Лора се бяха прибрали у дома здрави и читави. На сутринта щеше да разбере какво ги бе накарало да се върнат от хотела. Когато стигна до площадката на втория етаж, той спря за миг и се замисли дали да не се качи до апартамента, в който бе отседнала Лора. Само за да й пожелая лека нощ. Но се чувстваше прекалено изтощен и се отказа. На следващата сутрин в 7:30 Адам беше вече в трапезарията. Стаята бе празна. След малко Лили, прислужницата на Джесика, влезе с поднос пресни кифлички.
Аз ли съм първи? Попита Адам. Брадви, Пит, излезе преди около 20 минути, а баба ви още не е слязла. Алора. Не съм я виждала, свира мене Лили и излезе. Адам отпи няколко глътки кафе, взе една кифличка и тръгна към апартамента на Лора, тъй като реши, че се е успала. Почука на вратата. Отговор не последва. Почука по-силно, но резултатът беше същият. Натисна дръжката и с изненада откри, че вратата е отключена. Прекоси хола и силно почука на спалнята. Събуди се, красавице. Очаква ни още един ден на кръглата маса. Отвътре не се чуваше нито звук. Той рязко отвори вратата. Лора, Лора, наближава 8. Трябва да. Той млъкна и се закова на място, когато видя, че леглото е празно. Идеално оправено. Така, каза си веднага той, преди въображението му да е успяло да нарисува някои доста неприятни картинки. Значи тя е станала рано, облякла се, оправила си е леглото и е излязла с Пит. Прислужничката просто не я е видяла. Откъм хола се дочу шум. Адам се втурна натам с надеждата да види Лора. Но не беше Лора, а баба му. А, ето къде си бил, Адам. Въпросът е, каза рязко Адам, къде е Лора? Опасявам се, че си е тръгнала, скъпи. Искаш да кажеш, че е тръгнала заедно с Пит към компанията? Не, Адам, отвърна Джесика след кратко мълчание. Буца заседна на гърлото му. Леглото й е оправено. Значи не е спала тук, нали? С присъщата за нея прямота, Джесика леко поклати глава. Адам се изпълни с такава ярост, че за миг изгуби равновесие и сграбчи облегалката на канапето, за да не падне. Копеле, извика, без да пуска облегалката. Само да ми падне. Защо, по дяволите, не са останали в хотела? Защо е трябвало да я връща тук и да спи с нея под моя покрив? Джесика изгледа изумено внука си. Какво, за Бога, искаш да кажеш, Адам, Лора и Пит, да спят заедно? Не говори глупости. Адам бе шокиран по-скоро от тона, отколкото от думите на баба си. Снощи са били в апартамента на Пит, измърмори притеснено той. Излезли са заедно. Портиерът е видял как Лора се качва в колата му. Когато се прибрах, кадилакът беше тук. Значи Пит и Лора са се върнали вкъщи. Очите на Джесика се изпълниха с съчувствие. Питър се е върнал. Последва продължително мълчание. След като е оставил Лора на летището, довърши тя. Отново му направи впечатление тона ти. Той гледаше баба си като зашеметен. Тя е заминала? Джесика кимна, без да сваля очи от него. Съжалявам, Адам. Къде е отишла? Не зная. Пит сигурно знае, каза той и тръгна към вратата. Адам, извика Джесика. Той спря и се обърна към баба си. Тя се усмихна тъжно. Може би е решила, че така е най-добре. Адам влетя в приемната точно когато Пит се готвеше да влезе в залата за заседания, където го очакваха Грант Симънс и групата му, за да уточнят последните подробности по споразумението. Искам да говоря с теб, каза заплашително Адам. Госпожа Сондърс, която заради преговорите бе дошла по-рано, побърза да впери поглед в клавиатурата на компютъра. Радвам се, че си тук. Пит не изглеждаше впечатлен от тона на брат си. Сигурен съм, че Симънс ще предпочете да довърши работата с теб. По необясними за мен причини, вие двамата се разбирате отлично, усмихна се кисело той. Адам не отвърна на усмивката му. Къде е тя? Добре, почакай малко. Питър го изгледа замислено. Ще уведомя Симънс, че ще закъснееш няколко минути. Преди Адам да възрази, Пит се шмугна в залата за заседания и след около половин минута се появи отново. Да отидем в моя кабинет. Предложи и тръгна. Адам го последва безмълвно. Къде е тя? Запита отново, щом затвори вратата. Питър бе побързал да седне зад бюрото си, тъй като искаше между него и брат му да има някаква по-солидна преграда. Не зная, Адам. Без номера, Пит. Ти си я закарал на летището. Така е. Оставих я на аерогарата, но тя не ми каза за къде заминава. Не ти вярвам. Съжалявам, Адам. Даде ми ясно да разбера, че не иска абсолютно никой, включително и аз, да знае къде отива. Той замълча. Може би така е най-добре. Адам гневно се приближи към огромното махагоново бюро и удари си умрук по него. Снощи проведохте доста дълъг и задушевен разговор в апартамента ти. Или приказките са били по-малко, отколкото си мисля? Каза той, задъхвайки се от ярост.
Пит занемя, смаян от намека. Е, за какво си говорихте? Попита Адам, след дълго напрегнато мълчание. Разни неща. По работа, притеснено отвърна брат му. Глупости. Какво се случи, Пит? Тя възвърна ли си паметта? Кажи ми, ще го преживея. Просто искам да зная. Имам право да зная, дявол да го вземе. Няма нищо за казване. Спомена само, че имала намерение да замине веднага след като се върнала от Сан-Франциско. Че ти си знал. И за това. Заминаването и нямало да те изненада. Тя каза, че ще остане, докато приключат преговорите. Заяви, че от тук нататък можеш да се справиш сам. Какво друго? Попита настойчиво Адам. Всъщност нищо особено. Беше разстроена. Разстроена. Разбира се, че беше разстроена. Тя е влюбена в теб, идиот такъв. Тогава защо избяга от мен? Пит понечи да каже нещо, но се отказа. След това промърмори. Ще имате прекрасни спомени. И в същия момент изпита страх, че Адам ще се нахвърли върху него. Но вместо да го удари, брат му се обърна кръгом и излезе с трясък от кабинета. Озова се лице в лице с Грант Симънс, който стоеше пред машината за газирана вода в приемната и си наливаше в хартиена чаша. По изражението му разбра, че младежът е чул по-голямата част от разговора му с Пит. Адам спря за момент, изгледа го мрачно и тръгна право към изхода. Грант вдигна очи към тавана. Жени, каза философски той. Винаги те улучват в онази част на тялото, която никога не можеш да поддържаш във форма, сърцето. 12 глава. След седмица Пит и баба му водеха сериозен разговор. Беше около 8 часа вечерта и Пит току-що се бе върнал от 5-дневно служебно пътуване. Срещна ли се с нея? Попита неспокойно Джесика. Не. Оставих и поне 10 бележки, тъй като не пожела да отговори на нито едно от телефонните ми обаждания. Пит бе тъжен, но сдържен. Не бива да си играем с чувствата на хората, бабо. Но ние бяхме толкова близки с нея. Те се обичат толкова много. Сигурна съм, че тази история ще завърши щастливо. Въпреки всичко, което се бе случило, Джесика Форчан продължаваше да вярва, че накрая любовта ще възтържествува. Но Питър не летеше из облаците. Тя вече завърши, каза той категорично. И не бива да забравяме обещанието си, че ще направим всичко възможно Адам да не узнае. Истината. Джесика измести малко темата. Знаеш ли, през последните 3 дни Адам ходи на работа в компанията. Питър не можа да сдържи усмивката си. Да. Поддържах връзка с Денвър, докато ме нямаше. Това е. Джесика се опита да намери най-подходящата дума и успя. Голям успех, нали? Трябва да призная, че е. Голяма изненада. Пит поклати глава. За човек, когато винаги съм смятал за лесно и понякога дори досадно, предвидим, напоследък Адам е направо неузнаваем. Смятал си, че ще се върне към предишния си начин на живот? Добре де, наистина в Адам настъпиха някои положителни промени, призна Пит. Може дори да са трайни, но продължавам да мисля, че не биваше да се намесваме. Любовта го промени, заяви тържествено Джесика и погледна внука си. Това ти е лошото, Пит, че си прекален песимист. Питър прие спокойно критиката, наведе се и целуна баба си. А ти, бабче, си последният непоправим оптимист. Очите й заблестяха. Тя с небрежен жест взе книгата, която бе оставила до креслото си. Не съм последната, Пит, рече и отвори книгата на страницата, отбелязана с копринена панделка. Питър стана, но преди да тръгне, погледна към книгата, която четеше баба му. Беше Библията, историята за Адам и Ева. Да пукна, ако това не е изчезналият в последно време Адам Форчан, прошепна Айона на Саманта Макфи, когато Адам влезе в Утси, един от най-новите и най-елегантни ресторанти в града. Саманта видя, че Адам идва към тяхната маса и преди да се е приближил толкова, че да може да ги чуе, рече. Изглежда ужасно. Искам да кажа ужасно за Адам, което за повечето мъже би било върховна форма. Айона се усмихна и оживено го поздрави. Каква приятна изненада. Изглеждаш чудесно, Адам. Нали, сам? Наистина, съгласи се Саманта и намигна заговорнически на приятелката си. Седни при нас, скъпи. Дойдохме преди малко и точно се чудехме какво да си поръчаме. Но Адам остана прав. Изглеждаше леко разсеян. Тя си отиде, промърмори. Да, чухме,
каза Айона със съчувствие. Изчезнала в мрака на нощта. Никаква вест ли нямаш от нея? Попита Саманта. Никаква. Сам направих някои проучвания, но не стигнах до никъде, каза той и най-после седна, но отказа да разгледа менюто. Не беше гладен. От няколко дни беше загубил апетит. Или по-точно, от 7 дни. Точно преди седмица Лора бе изчезнала безследно. Може би трябва да я забравиш, подхвърля Айона. Не мога, призна той. Трябва да я намеря. Поне трябва да разбера къде е. Коя е? Какво стана с частния детектив? Делмонте? Попита Саманта. Извън града е. Работи по някакъв случай. Би трябвало да се върне в четвъртък. Но неговата секретарка ми каза, че не е сигурно. За всеки случай си уговорих среща с него за четвъртък сутринта. Но както ми е тръгнало напоследък. Делмонте е много добър, увери го Саманта и го потупа по ръката. Сигурна съм, че ще издири Лора. Адам премести поглед от Саманта към Айона. Лора не ви е казвала нищо. Нали? И двете поклатиха глави. Беше очарователна и изключително красива жена, каза Айона, но винаги много сдържана. Е, като се има предвид амнезията, отбеляза Саманта, едва ли е била в състояние да каже кой знае колко за себе си, нали? Да, каза тихо Адам. Това е най-ужасното. Няма нищо, за което да се захвана. Може би е казала нещо на баба ти или на някой от братята ти, предположи Айона. И четиримата твърдят, че не знаят абсолютно нищо, намръщи се Адам. Дори започвам да мисля, че е някакъв заговор. Продължавай да ги притискаш, посъветва го Саманта. Ако знаят нещо, рано или късно, поне един от тях ще се издаде, добави тя с лукава усмивка. Адам излезе от ресторанта, без да докосне ястието, което го бяха придумали да си поръча. Качи се в колата си и се прибра право вкъщи, с намерението да се вслуша в съвета на Саманта. Беше решил, че след пълния си неуспех с непреклонния Пит, трябва да опита с баба си. Ако Пит знаеше нещо, единственият човек, с когото би го споделил, бе Джесика. За съжаление, когато Адам се прибра, тя не беше сама. Адам, посрещна го сърдечно Нолан Филдинг и стана от креслото. Радвам се да те видя. Адам стисна ръката на адвоката и на лицето му се появи бледо подобие на усмивка. Как сте, господин Филдинг? Благодаря, добре. А ти? Преди Адам да отвори уста, Джесика отговори вместо него. Чувства се ужасно. А, очарователната красавица с амнезията, промърмори съчувствено Филдинг. От Джесика научих, че заминала. Адам погледна с раздразнение баба си. Не беше особено доволен, че злополучната му любов се обсъжда така открито. Но все пак може баба му да е казала нещо на адвоката, което да го насочи. Какво още ви каза баба ми за Лора? Запита той и се настани близо до Филдинг. Нолан хвърли бърз поглед на Джесика, но не толкова бърз, че да остане незабелязан. Значи наистина знае нещо, помисли Адам. Баба ти не е от хората, които клюкарстват по адреса на другите, каза благоразумно адвокатът. Адам се облегна назад и изпъна безгрижно крака. Дори с един от най-близките си приятели. Е, господин Филдинг, знаете се с баба ми от толкова години. Сигурен съм, че доста сте клюкарствали през това време. Нолан прочисти гърлото си. Аз със сигурност не бих използвал думата клюкарка. Джесика се усмихна самодоволно и впери поглед във внука си. Всъщност, Адам, ние наистина клюкарствахме за теб и Лора. Точно преди да дойдеш казах на Нолан, че този тъжен край можеше да бъде избегнат, ако ти се беше оженил за нея. Да се оженяли? На Адам му бе трудно дори да произнесе думата. Той стрелна с поглед Филдинг. Предполагам, си се съгласил с нея. Разбира се, първият ще бъде отстранен и ще останат само трима, а накрая торбата с жълтиците ще е твоя. Сигурен съм, че с удоволствие би танцувал на сватбата ми. Това, че си нещастен, не ти дава право да се държиш грубо, Адам, каза рязко Джесика. Баща ти е измислил завещанието, а не Нолан. Нито за миг не съм допускал, че дори един от вас ще се ожени, да не говорим и за четиримата, добави Нолан. Адам се извини. Знаеше, че баба му е права. Не биваше да си изкарва мъката върху другите. Но идеята за женитба. Той впери празен поглед в тавана. А за кого точно щях да се оженя? За Лора Ашли? Джейн До?
Започна да мисли той на глас, но щом забеляза усмивката на баба си, побърза да добави, говоря съвсем хипотетично. В такъв случай, съвсем хипотетично, отвърна весело Джесика, щеше да се ожениш, може би, за единственото момиче, което изобщо не се интересуваше от милионите ти. Значи мислиш, че тя щеше да се омъжи за мен, ако аз, говоря хипотетично, и бях направил предложение. Джесика погледна внука си право в очите. Ако и беше направил предложение, тя щеше да приеме. И ти го знаеш, Адам. Точно там е бедата. До четвъртък желанието на Адам да открие Лора, се бе превърнало в мания. Освен 8-те часа, които прекарваше всеки ден в кабинета си, той посвещаваше останалата част от времето си в търсене на улики за истинското име и адрес. Странно, но работата в компанията бе единственото нещо, което задържаше вниманието му. Когато се намираше в кабинета си, чувстваше присъствието на Лора, което по някакъв странен начин го успокояваше. Докато работеше, той често си спомняше как Лора се възхищаваше на таланта и способностите му, на по-сериозната страна на характера му, за чието съществуване, честно казано, сам не бе подозирал. Лора наистина бе променила живота му. Може би баба му беше права. Може би трябваше да се ожени за нея. Подяволите тонтината! Той бе убеден, че баба му е права. Лора щеше да каже да. Богатството му бе последното нещо, което и правеше впечатление. Той започваше да мисли, че и на него няма да му липсват кой знае колко милионите. В едно бе сигурен, въпреки че бе забравил много жени в живота си, Лора никога нямаше да избледне в паметта му. Пристигна в кантората на Виктор Дел Монтес 20 минути по-рано и закрачи нервно из чакалнята на частния детектив. Хубавата червенокоса секретарка на Дел Монте изглеждаше невъзмутима. Вероятно беше свикнала да гледа изнервени и отчаяни клиенти. 20-те минути се сториха на Адам 20 часа, но най-после го поканиха да влезе. Въздухът в кабинета бе застоял и миришеше на муха. Секретарката явно не си беше направила труда да проветри, докато шефът й бе отсъствал. Колкото до самия шеф, видът му доста изненада Адам, който си представяше подобие на Хъмфри Богарт от черно-бял филм като Малтийския сокол, детектив, на който да му личи, че е видял и преживял много. Виктор Дел Монте приличаше повече на гимназиален учител, отколкото на суров и смел частен детектив. Сух, слаб, оплешивяващ, с весела усмивка, той носеше очила с рогови рамки и сив костюм, който имаше нужда от почистване. Облеклото му се допълваше от ярко-червена вратовръзка с игла и бяла памучна риза. Приятно ми е да се запознаем, господин Форчан. Разбира се, името ми е познато, но трябва да призная, че не посещавам често универсалния ви магазин. Нямам много време за пазар. Адам не беше изненаден. Дошъл съм при вас във връзка с една изчезнала жена, каза той, пристъпвайки направо към целта на посещението си. Набързо обясни на частния детектив за какво става въпрос. Дел Монте не го прекъсна нито веднъж и Адам не можа да си отговори това предимство ли беше или недостатък. Имате ли нейни снимки? Бе първият съвсем логичен въпрос на детектива. Не. За съжаление. Адам се почеса по главата. Чакайте. Сетих се за нещо по-добро от снимка. Има филм. В киното ли се е снимала? Попита детективът. Не, не. Не такъв филм. Телевизионен репортаж. По време на стачката в Форчан. Сигурен съм, че ще мога да ви го донеса. Това е добре, отвърна Дел Монте и си записа нещо в тефтера. Май ще бъде като търсене на игла в купа сено, каза с въздишка Адам. Дел Монте само се усмихна, нито обнадеждаващо, нито обезкуражаващо. Господин Форчан, искам да зная нещо. Само да разбера коя и къде живее ли искате или да опитам да ви уредя и среща. Не зная, призна Адам след дълго мълчание. Зависи. Разбирам. Когато разберете коя е, може би. Не, не, нищо подобно. Изобщо не ме интересува коя е. Адам се наведе към детектива. Вижте, господин Дел Монте, не ме интересува дори дали е женена или има връзка с някого. Всички тези неща нямат значение. Познавам Лора. Може и да не знам коя е, но я познавам добре. Глупости ли говоря? Дел Монте се усмихна отново. Този път с разбиране. Значи въпросът е дали тя ще поиска да се срещне с вас. Адам се вгледа в детектива и изведнъж почувства, че може да му се довери. Да, призна той. Мисля, че ме изостави, защото бъдещето,
което и предлагах, не беше розово. Поне за жена като нея. А и за всяка друга, добави тихо Дел Монте. Не мога да престана да мисля за нея. Тя е в сънищата ми, в мен самия. Без нея. Животът ми няма смисъл, няма цел. Но без нея ще имате много пари, подхвърли детективът. Вие знаете за тонтината. Смаяно го погледна Адам. При моята професия, човек трябва да знае много неща. Саманта Макфи ви го е казала, предположи Адам. Държа много на дискретността, господин Форчън. И така, да се върнем към тонтината. Подяволите тонтината. Какво са парите? Разбрах, че живее едва когато срещна хора, той се изправи и удари силно по бюрото. Искам да я откриете. Искам да си я върна. Искам да се оженя за нея. Около един час след като Адам бе излязъл от кантората на частния детектив, в чакалнята на Дел Монте се появи друг представител на семейство Форчън. Питър Форчън бе тържествено въведен в кабинета от самия шеф. Разговорът им бе кратък. Питър, също като брат си, премина веднага към въпроса. След като каза, че в никакъв случай не иска да се намесва в отношенията между детектива и брат си, подаде на Дел Монте плик, натъпкан с едри парични знаци и му даде да разбере, че се надява детективът да има много по-спешни случаи и да се окаже, че намирането на Лора ще отнеме много повече време, отколкото е предполагал. Дел Монте не се нуждаеше от подробни обяснения. Той внимателно пъхна издутия плик във вътрешния джоб на сакото си, изправи се, дори се поклони с уважение и увери Питър, че всичко е уредено и няма защо да се тревожи. Пит се усмихна, макар да знаеше, че неприятностите едва започваха. Адам стисна слушалката и се намръщи. Да, разбирам, но... Той се заслуша. Да, зная, че имате и други клиенти, господин Дел Монте, но... Детективът отново го прекъсна. Но вече мина повече от седмица, настояваше Адам. Сигурен съм, че имате някакви улики. Ще продължа сам. Адам вдигна очи към тавана, докато Дел Монте обясняваше, че работата е много деликатна и изисква повече време. Имайте търпение, бе съветът му. Адам тръшна слушалката. Може би търпението бе хубаво нещо, но неговото вече се изчерпваше. Имаше чувството, че накъдето и да се обърнеше, се изправяше пред стена. Но въпреки това реши да проведе още един сериозен разговор с брат си Пит. Не можеше да се отърве от усещането, че Пит знае повече за таинственото изчезване на Лора. Е, този път Адам няма да му позволи да се измъкне. Брат ви е на съвещание, господин Форчън, извика госпожа Сондърс, докато Адам прекусяваше приемната, насочвайки се към кабинета на Пит. Добре. Ще го изчакам вътре, отвърна Адам. След последния скандал с Пит, Адам бе забелязал, че брат му го отбягва. Този път щеше да го причака в кабинета му и да го подложи на сериозно изпитание. Въпреки че изгаряше от нетърпение, не му оставаше нищо друго, освен да изчака края на съвещанието. Той седна в мекото кожено кресло и опита да се отпусне, но безуспешно. Хвърли поглед към масичката до себе си, върху която имаше цял куп служебни бюлетини. Интересно четиво, промърмори, докато ровеше из купчината. Най-после с радост забеляза отдолу някакво спортно списание и докато го издърпваше, без да иска, събори всичко на пода. Наведе се да събере бюлетините и замръзна. На пода, върху една от кориците имаше снимка на жена. Адам разсеяно прокара пръст по устните си, докато гледаше втренчено фотографията. Премигна няколко пъти, а след това като на забавен каданс вдигна бюлетина. Първо си каза, че просто си въобразява. Е, да, жената на снимката определено приличаше на Лора. Но нищо повече. Очите? Очите й му напомняха за Лора. Но косата беше съвсем различна, къса и къдрава. И носът бе друг. Не, това не беше аристократичния нос на неговата Лора. Не, че беше грозен. Малката издатинка на хрущяла придаваше на лицето характер. Много привлекателно лице. И, което бе наистина странното, смътно познато. В следващия момент погледът му се спря на името. И едва тогава разпръснатите парчета от мозайката започнаха да се подреждат. За няколко секунди имаше чувството, че сърцето му е спряло. Името под снимката бе Евелин Гарви. Еви. Ева. Адам и Ева. Сърцето му лудешки заби. Започваше да си спомня. Лежеше в леглото с Лора. Имам чувството, че сме се познавали в друг живот. Сякаш винаги си била част от мен. Адам и Ева. Ева. Еви. Евелин.
Той се вгледа напрегнато в снимката, вече с съвсем други очи. Ако се променеше малко носа, ако косата беше по-дълга, ако устните се усмихваха невинно, и ако очите излъчваха уязвимост, нещо повече, страст. Ето я. Това бе Лора. Ръцете му трепереха толкова силно, че се наложи да остави бюлетина в скута си, за да може да го разгледа по-внимателно. Погледът му се стрелна към датата. Беше от преди 2 години. След това прочете краткия текст под снимката, в който се съобщаваше, че Евелин Гарви е повишена от управител на отдел в изпълнителен директор на универсалния магазин Fortune в Портланд. Портланд. Портланд, щата Орегон. Не беше ли това магазинът, който откриха преди 3 години? Да, каза си Адам. Сега вече си спомняше. Баща му ги беше завел в Портланд за церемонията по прерязването на лентата. И там имаше. Адам бе така дълбоко потънал в мислите си и толкова потресен от откритието си, че дори не забеляза кога е влязъл Пит, докато брат му не проговори. Май всичко свърши, рече той. Адам вдигна очи, видя виновното изражение на Пит и избухна. Скочи на крака и размаха бюлетина пред лицето на брат си. Амнезия. Какъв идиот съм бил. Прекрасно ме изиграхте. Защо и трябваше да го прави? Какво получи в замяна? Пари, нали? Много пари. Или поне сте и ги обещали. Прав съм, нали? Омайваме така, че да се оженя за нея, вие получавате моя дял, а тя – солидно възнаграждение. О, трябваше да. Преди да завърши изречението си, Пит безцеремонно го блъсна назад и той отново седна на мястото си. Пит се ядосваше много трудно, но сега направо беше изпаднал в ярост. Да, наистина си идиот. Изкрещя той. Значи искаш да знаеш защо го е направила, така ли? Нищо ли не ти напомня тази снимка? Или поне името? През времето, което прекара с Лора, нито веднъж ли не ти напомни за жена, която си познавал? Е, в някои моменти. В някои моменти. Пит сграбчи яката на ризата му. Имал си връзка с нея, мръсник такъв. Казал си, че е най-прекрасното нещо в живота ти. Лора е най-прекрасното нещо. Не Лора, идиот такъв. Евелин. Ева. Адам и Ева. Преди 3 години. В Портланд. Ти прекара цял уикенд с нея. Да, за теб е било просто поредния флирт. Но за Ева. За Ева е било всичко. Ти си бил всичко за нея. Влюбила се е безумно в теб. Била е сигурна, че и ти си влюбен в нея. И когато разбрала, че няма да се обадиш повече, била отчаяна. Толкова отчаяна, че ми се обади по телефона. От тогава се чуваме често. Но тя винаги говореше само за теб, макар и понякога не много ласкаво. Нито за миг не е представила да те обича. Адам отскубна ръцете на Пит от яката си. И за двамата битката бе свършила. Значи е измислила номера с амнезията, за да ме върне при себе си? Пит замълча. След това се отпусна в креслото срещу Адам. Баба го измисли. Бях изпоменал няколко пъти за Ева и тя отиде в Портланд, за да я види. Не й беше необходимо много време, за да се увери, че Ева е най-подходящата жена за теб. Адам отново се загледа в снимката. Накарала я е да си оперира носа и да остави косата си дълга, промърмори Адам. Тя и преди това беше привлекателна, но промените я направиха невероятно красива. Преобразиха я. Но всички вие, включително и Ло. Ева, сте решили, че красотата й няма да е достатъчна, за да задържи дълго интереса ми. Номерът с амнезията беше идея на баба ни. Тя е най-голямата романтичка и беше убедена, че по този начин Ева ще те заинтригува много повече. И Ева. Все още му се струваше странно да нарича Лора с истинското име. С радост се включи в играта. В гласа на Адам имаше болка. Тя го беше предала, измамила, беше го изиграла. И накрая беше избягала. Той смръщи чело. Чакай, чакай. Защо бе избягала така? Впери отново очи в брат си. В тях се четеше гняв. Стана и размаха пръст пред лицето на Пит. А, сега разбирам. Той затвори за няколко секунди очи и картината ясно се оформи в съзнанието му. Разбира се. Тя изчезва, аз започвам да се измъчвам и накрая съм толкова нещастен, че съм готов на всичко, за да си я върна. Дори да се оженя за нея. Не, възрази Пит. Нищо не си разбрал. Но Адам беше убеден в правотата си. И как трябваше да завърши историята? Накрая някой, ти или баба, се изпуска, аз научавам къде е, хуквам при нея, падам на колене и я моля да се омъжи за мен. И всички, с изключение на мен, са доволни и радостни, така ли?
Той удари с бюлетина по масата. Ева може да стои и да ме чака в Портланд, докато побелее. Няма да стъпя в този град. Тя не е в Портланд, извика Пит, докато Адам стремително излизаше от кабинета му. След две седмици във вихъра на бурния живот, Адам бе във възможно най-лошата си форма. Въпреки всичко, което бе узнал, не можеше да изхвърли от мислите си Лора Ашли или Ева Гарви. Дори си спомни онзи уикенд с нея преди 3 години в Портланд. Тогава беше привлечен от нейната непринуденост и очарование. Тя много го харесваше и той не искаше да й причини болка. Просто беше решил, че, също като него, онзи уикенд е за нея само кратък флирт. Увлечение. Сега, след като вече бе твърде късно, разбра всичко. Чувстваше се самотен и нещастен. И, въпреки че му бе много неприятно да го признае, отчаяно влюбен. Опитваше да поддържа гнева си, като си повтаряше, че Ева го е измамила. Дори реши да й се обади в Портланд и да приключи веднъж завинаги с тази история. Само че тя не беше там. Беше напуснала преди месеци, на нейно място бе назначен друг човек. Казаха му, че не възнамерявала да се връща. По дяволите, къде е тя? Настоятелно попита Адам, като нахлу в кабинета на Пит. Пит вдигна очи и погледна брат си с явна досада. Преди около 2 седмици се опитах да ти обясня, но ти не пожела да ме чуеш. Бягството й не беше част от номера. Не беше някакъв хитър начин да те накара да се ожениш за нея. Избяга, защото беше ужасена от онова, което е направила. Избяга, защото те обича. Не искаше да узнаеш истината и да я намразиш. Накара ме да се закълна, че няма да кажа на никого къде е отишла. Пит въздъхна. Тя се надяваше, че никога няма да разкриеш истинската й самоличност. И ако не беше намерил случайно онзи стар бюлетин, нямаше да измъкнеш и думичка от мен. Дължах това на Ева. Заради ролята, която изиграх в тази идиотска история. Къде е тя, Пит? В гласа на Адам вече нямаше гняв, а само отчаяние. Пит тъжно поклати глава. Не мога да наруша обещанието си. Той взе някаква папка, отвори я и се престори, че чете. Съжалявам, Адам, но тя наистина не иска да я откриеш. Ти си започнала цялата тази история, бабо, каза натъртено Адам. И ми се струва, че ти си единственият човек, който може да я завърши. Искам да зная къде е Лора. Искам да кажа. Ева, аз я обичам, бабо. Обичам и. Искам да й го кажа. Очи в очи. Той преглътна буцата, заседнала на гърлото му. Съжалявам, но съм дала тържествено обещание, Адам, каза твърдо Джесика. Той скръсти ръце и започна да се разхожда нервно из стаята. Не мислиш ли, че нещата отидоха прекалено далече? Не смяташ ли, че прекалено много се намесихте в живота ми? Джесика изглежда съжаляваше, но не каза нищо. След известно време Адам изведнъж спря и разпери отчаяно ръце. По дяволите, искам да се оженя за нея. Заради нея съм готов да се откажа от всичко. От парите, от положението си и от всички останали глупости. На лицето на Джесика се появи лека усмивка. Вече ти казах, скъпи, не мога да ти помогна, но може би някой частен детектив. Искам да кажа, че ако сам я откриеш, сигурно няма да е трудно, след като вече знаеш истинското име. Тя се замисли за момент, преструвайки се, че случайно си спомня нещо. Знаеш ли, чувала съм, че в нашия град има много добър частен детектив. Мисля, че се казваше Дел Монте. Да, Виктор Дел Монте. Обади му се още утре. Преди това ще му се обади Питър и ще му каже, че вече няма нужда да бави случая, помисли Джесика. Искате ли да направи още нещо, преди да си тръгна, госпожице Гарви? Ева отмести поглед от компютъра и се усмихна на секретарката. Не, благодаря ти, Джоан. Всичко е наред. Още един дълъг работен ден. Вие наистина давате всичко от себе си за Форчън. Опитвам се, каза Ева с мрачна усмивка и разсеяно докосна златния медальон на врата си, единственият подарък от Адам, който бе взела със себе си. Е, надявам се, някоя вечер, когато решите да си починете, заедно с годеника ми да ви разведем из Минеаполис. Градът е наистина много красив, а съм сигурна, че откакто сте тук не сте имали никакво време за разходки. Права си, каза тъжно Ева. Предполагам, трябва ми време да свикна с новото място. Все пак, благодаря за поканата. Е, лека нощ, госпожице Гарви. Ще кажа на нощния пазач, че пак ще работите до късно.
Ева насочи отново поглед към екрана на компютъра, но не виждаше нищо, защото, както обикновено, мислите я върнаха в Денвър. Пред очите й, за кой ли път, като на филмова лента преминаваха всички идилични, комични, романтични и дори неприятни моменти, прекарани с Адам. Колко пъти можеше човек да гледа един и същи филм? Особено с такъв тъжен край. Евелин, каза си тя, ти се само съжаляваш. Всичко свърши. Ти надроби тази попара и сега ще си я сърбаш. Сама. Само да можете да престане да мисли за него. Да престане с нейните фантазии. Да сложи край на тази агония, на това циврене. И най-вече, да престане да го обича. Тя с огромни усилия се съсредоточи върху екрана. Работа, спасението беше в работата. Първоначално тя бе отхвърлила предложението на Пит да я назначи в Минеаполис, защото бе решила, че повишението и голямото увеличение на заплатата са просто отплата. Но Пит успя да я убеди, че ги заслужава и че компанията не иска да я загуби. Тя бе една от изгряващите звезди на Форчън. В края на краищата, Ева прие. Беше сигурна, че скоро Адам ще изостави работата в компанията и отново ще се отдаде на своята социална и благотворителна дейност. И за това нямаше опасност той да разбере, че е била и продължава да бъде служител на Форчън. А тя добре си вършеше работата. Освен това се бе посветила на компанията, много преди да се посвети на Адам. След около час на вратата на кабинета и се почука. Беше нощният пазач, много притеснен и объркан. Извинете, госпожице Гарви, но открих. Някакъв замаян мъж, който се е скрил в една от мъжките пробни на шестия етаж. Твърди, че се казва. Ралф Лоран. Докато вървяха към асансьора, пазачът се почеса по главата. Нищо не разбирам. Ралф Лоран не беше ли моделиер? Той стоеше в средата на пробната. Вече не изглеждаше замаян. Изглеждаше прекрасно. Наложи и се да спре, за да си поеме дъх. Тя притисна с ръка сърцето си, а след това и медальона. Сърцето на Адам. Предполагам, вие сте Ралф Лоран? Прошепна дрезгаво. Той се усмихна. Усмивка, от която сърцето и сякаш спря. Не. Просто Адам Форчън. Той приближи към нея. Евелин Гарви. Приятелите ме наричат. Ева. Зная, тихо рече той. Извинявай, Адам. Той приближи още малко. Бяха само на няколко сантиметра един от друг. Но не се докосваха. За сега. И ти извинявай, Ева. Не биваше да те оставя да се измъкнеш. Тя усети как очите й се изпълниха с сълзи, най-щастливите сълзи в живота й. Никога вече не ме оставяй да се измъкна. Той протегна ръка и пръстите му се плъзнаха нежно по шията й. Няма да ми се изплъзнеш втори път. Ласката и думите му я накараха тихо да изстене. Обичам те, Адам. Омъжи се за мен, Ева. Тя го погледна с невярващи очи. Ще се откажеш от всичко. От милионите си. Устните му докоснаха нейните. Какво има, в края на краищата, в милионите? Само много нули. Тя обви ръце около врата му и страстно го целуна. Да, Адам. Ще се омъжа за теб. Ти си единственото богатство, което искам.